Какво наричаш някое, примерно, котенце, което видиш и е много сладко и някакво умалително? Мачка. Ама не, смисъл като... Пуси. Не, смисъл не е такова на български е. Котенце. Ама Не. умалително. Да, не е специално за котка, просто... Умалително Примерно и аз на теб ти го членувано. казвам, да. Членувано също. Що дурче? И Миличко. Близко. близко, обаче... По-соги. Когато се едно, например, се ойл опне, каква е текстурата. Мазничко. Добре, другото, когато пх Соги. Блестящо. Соги! Мокричко. Да. Соги. Какъв е сладкиш, но в същото време тази дума не означава абсолютно нищо. Тази дума е концепция. Да. А то. Май пропусна едно, стой. Така ли? Не, окей. Какво е с онзи фонд? Фрики. Написваме ли си го с фото? Да, виж го. Какво казва Ина, когато ме види? О, ти седиш за мен. Близко. Мисъл, друго. Има друг вариант. Да. Някакво толкова време ломувала да го види и чак сега. Ти си дошъл да ме Ти казваш същото в прегърнеш момента. Да, казваш също, което... Не. и тук. Това Ела е да ме по-скоро прегърнеш. като риторичен въпрос. Това не помага реално. Но е вариация на това. Вариация, да. Да. Ти спри видеото.